Следва пазарният коментар на доктор Магдалена Иванова, главен редактор на сайта BloombergTV.bg. Здравей, Маги! Здравейте, колеги! Какви са настроенията на пазарите в края на седмицата? Негативните настроения преобладават в края на тази седмица и щатските и европейските борси са по-скоро в така червения цвят и в вчерашната, и днес Европа отваря също на червена територия. В Азия имахме малко по-смесена търговия. Иначе, по-конкретно, технологичните акции вчера успяха да повлекат американските борси в посока надолу, малко преди да затвори търговията, което, разбира се, доведе до това, че NASDAQ се раздели с 2% от стойността си, а индексът на сините чипове Dow Jones също се озова на червено, буквално в последните секунди от вчерашната сесия. Apple, Facebook, Netflix отчетаха спад в стойността на книжата си от около 2%, пред Tesla спада беше с близо 5%. И интересното е, че именно и в азиатската сесия, това, което видяхме, разнопосочно движение, но така конкретен натиск имаше отново към технологичните компании, очевидно след разпродажбите, които са се случили в щатската сесия. Европейските индекси при вчерашната търговия не успяха да намерят един посок. Знаете, тревогите свързани с COVID-19, ограничителните мерки на редица места в Европа и, разбира се, притесненията, че третата вълна в региона всъщност ще отложи възстановяването, е нещо, което притеснява инвеститорите, а и, разбира се, все още са на лице и проблеми с доставките на ваксини в рамките на Европа, така че преобладаващите настроения остават негативни в края на тази седмица. Петролът поскъпна осезаемо в сряда сутринта заради притесненията за доставките, след като голям танкер блокира Суецкия канал. Каква е ситуацията днес? Интересното е, че вчера веднага след новината ръстът в цените на петрола достигна 3%. В рамките на деня суровият петрол отчете ръст от около 6%. А това, което виждаме в момента е, че проблемите, всъщност затруднението в Суецкия канал, те не са решени. Все още не е изтеглен заседналият танкер. Но притесненията за търсенето очевидно взимат превес в момента, тъй като в по-ранните часове на днешната сесия и Brent, и WTI поевтиняват с понад 1%. Цените, които наистина така дадаха заден ход по-рано през седмицата заради притесненията, че по-строгите ограничения в Европа и забавянето на ваксините ще засегнат търсенето на горива, рязко се обърнаха в сряда при новините за блокиране на Суецкия канал. Спреният трафик блокира 10 танкера, превозващи 13 милиона барела петрол. Десетки кораби също се намират в петте зони за изчакване, надявайки се да прекусят 200-километровият канал, като все повече други кораби приближават района. В сряда пазарът беше подкрепен от данни за търсенето на бензин в щатите, което се оказа, че се ускорило. Темповете на работи на рафинериите също се увеличават, както и се видя и подобряване в някои данни за еврозоната. Но наистина остават на преден план и така предупрежденията, че подобни подкрепящи фактори вероятно ще бъдат изтласкани на заден план от нарастващата загриженост относно глобалното търсене. И предвид настоящите притеснения за търсенето и спадащите цени, растат и очакванията, че организацията на страните износителки на петрол могат да продължат сегашните ограничения в предлагането и през месец май. Това, което е важно да кажем, че среща на ОПЕК ще има на 1 април и тогава всъщност се надяваме да стане ясно какво ще се случи с добивите. Преди да погледнем и към валутните пазари, предлагам да видим обобщението на търговията в Азия от Анабел Друърс от Bloomberg Hong Kong.
Днес търговията в Азия беше разнопосочна, като японският пазар беше едно от изключенията. Никей 225 завърши сесията с ръст от 1%, с което прекъсна 4-дневна отрицателна сесия и подобри настроението на инвеститорите. Управителят на Японската централна банка Харухико Курода говори пред парламента и показа, че банката не смята да прекратява програмата за изкупуване на борсотърговани фондове за сега или да продава холдингите си. Корейският пазар също завърши на положителна територия. Парламентът в страната прие допълнителен бюджет на стойност около 13 милиарда долара. Корейската централна банка удължи своята програма за кредитиране на малките компании, които изпитват трудности в пандемията. Индексите в Китай и Хонг-Конг се колебаеха през сесията, като отчетите бяха в фокуса на вниманието. Акциите на China Mobile бяха разпродадени, въпреки че компанията се възстанови от най-големия спад на печалбата си от години. Акциите на Tencent поевтиняха, въпреки че резултатите и надминаха очакванията. Вероятно остават опасения от по-сериозен регулаторен контрол от страна на правителството. Аз съм Анабел Друлър с Bloomberg Hong Kong. Маги, да погледнем към представянето на турските активи. Успокоиха ли се вече разпродажбите? Можем да кажем, че има известно успокояване, въпреки че лирата всъщност поевтинява за четвърти пореден ден, макар и с много по-минимално е движението в посока надолу спрямо предишните дни. Малко преди ефира успях да погледна, че доларът поскъпва с 0,09 спрямо турската лира. Основният показател на борсата в Турция пък успява да се повиши с над 1% към момента. Стабилизиране имаше и в вчерашния ден и това стабилизиране се дължеше на, ако можем да се изразя по този начин, инвеститори, които успяваха да сключат сделки на добри цени. Всъщност това подкрепи пазара и предотврати доста по-големи сривове на турската борса. Интересното от последното денонощие е, че управителят на Централната банка на Турция, всъщност новият управител, който беше назначен в събота, обеща да се придържа към рамката, лихвените проценти, които са въведени от неговия предшественик. Нещо, което наистина е изненадващо на фона на причините, които знаем, че беше сменен на Джиак Бал. Ще видим дали ще успее да спечели доверието на пазарите, но поне за момента успява така леко да възстанови турската борса с падовете, особено силните от първия и втория ден. Но турската лира така или иначе се задържа на изключително ниски нива. И ключовото в момента наистина ще бъде да видим дали инвеститорите ще успеят да повярват на новото ръководство на Централната банка и дали ще има успокоение от това изтегляне на средства, на което станахме свидетели в последните дни. На валутните пазари доларът удължава 4-месечния си връх спрямо еврото. Какви са причините, след като много анализатори казват, че в дългосрочен план слабостта на долара е по-голяма, по-вероятно е слабостта на долара да излезе на преден план? Това, което виждаме наистина и анализатори наистина твърдят, че така по-големият тренд е слабостта на долара да продължи в дългосрочен план, но това, което се случва в момента е наистина гравитиране около 4-месечен върх на зелените пари спрямо еврото. И това е така, ако си спомняте, миналата година беше точно обратното. Говорихме си колко е скъпо еврото, на какви високи нива беше достигнало спрямо долара. Тенденцията се обърна в началото на тази година и основната причина това е реакцията на щатите към пандемията. В момента там огромните стимули оказват значителен ефект. Вакцинацията върви с много по-ускорени темпове. Знаем за проблемите в Европа, свързани с и в момента ускорено разпространяване на коронавируса, на броя на новозаразените расте. И в същото време има проблеми с вакцинационният процес. Ограничителните мерки се удължават в много региони в Европа и всичко това тежи на възстановяването, влошават се перспективите за региони и съответно оказва натиск върху еврото и доларът в случая, възприемайки се като безопасна валута, успява да привлича доста повече капитали към себе си.
Дори отказът на Германия вчера, Германия се отказа да въведе по-рано планираните строги ограничения по Великден, не допринесе много за така връщане на доверието към евро. Тоест нямаше някакви особени движения в тази посока. Слабостта на Европа остава заради така забавеното пускане с ваксините и това вероятно означава, че така чаканото начало на възстановяването през второто 3 месече вероятно ще бъде отложено с още едно 3 месече. А в същото време щатите вече успяват така значително да ускорят напредъка си по отношение на възстановяването на икономиката. Там дори вече се говори, че хората в някакъв скорошен момент ще се върнат и към пътувания, свързани с ваканции. Знаете, американски президент Джо Байден дори обеща на хората да могат да се събират в по случай 4 юли, така че наистина ситуацията е коренно различна. Еврото се търгува близо до 4 месечно дъно спрямо долара на ниво от около 1,1809 долара в вчерашният ден. Показателят на долара в същото време, индекса, доларовият индекс, се движи малко пък над 4 месечния си връх, така че откъдето и да го погледнем, виждаме, че доларът в момента запазва силата си, докато еврото наистина е под сериозен натиск в момента. Все пак носят ли надежда за начало на възстановяването последните данни за бизнес активността в еврозоната? Ами, добри данни наистина излязаха вчера. Бизнес активността в еврозоната нарасна за първи път от 6 месеца насам, но наистина икономиките се подготвят за трета вълна от COVID, която може да провали това възстановяване, но наистина е добра новина. Общият индекс на менеджерите по поръчките за еврозоната на NC Market за март достигна 52,5 пункта, спрямо 48,1 пункта през феврари. Тоест минахме ключовата граница от 50 пункта, която така отделя разширяването от спада. Икономиката на еврозоната надмина очакванията през март, определено показвайки много по-добро от очакваното разрастване. И производството е най-големият двигател в момента на икономическите резултати през този месец. Разбира се, секторът на услугите остава потиснат от ограничителните мерки и това, че много хора си остават в къщи, но имаме добри новини от днес, свързани с най-голямата икономика в Европа. Потребителският климат в Германия се подобрява за втори пореден месец. Наистина настроението на германските потребители се подобрява за втори пореден месец през април, подсилено от облекчаването на мерките срещу коронавируса в началото на март. Но тук ще отворя една скоба и да кажем, че все пак именно недоволството на хората провокира германският канцлер Ангела Меркел да даде заден ход и да отмени така желанието си да въведе по-строги мерки за Великден. Но индексът на потребителските настроения, базиран на проучване сред около 2000 германци, се покачва спрямо месец март. Това е най-добрият резултат от ноември насам, когато започна частичното блокиране за овладяване на втората вълна и надмина прогнозата на анализаторите. Така че имаме индикации за така напредък по отношение на икономическите показатели, но остават и притесненията, че възстановяването се измества от второто към третото 3 месече. Говорим тук за еврозоната. Много ти благодаря, Маги, за този коментар. Благодаря и аз, колеги.